И днес, точно в 19.30 часа българско време, в 11.30 часа в Чикаго започва новинарската емисия на Ралица Василева. Включваме Ралица на живо от студиото на BIT в Съединените щати и отнес ще разберем кои ще бъдат основните теми в новините днес. Здравей! Здравейте, Дези и Митко! Президента на Сирия Башар Ал-Асад учуди всички, като се появи неочаквано в Москва. Той за първи път напуска страната, откакто избухна гражданската война там преди 4 години и половина. Срещата е станала късно с нощи, но видеото получихме тази сутрин, след като той се завърна в Сирия. Какво означава тази визита за конфликт, от който бягат хиляди сирийци? Европа отново ще търси общ подход към бежанците. Ръководителят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер свиква извънредна среща на балканските лидери в неделя. Липсата на единна политика на Европа само увеличава страданието на мигрантите, които прекараха още една студена дъждовна нощ по балканските гранични пунктове без подслон. Пожар избухна в словенски лагер. Виждате там видеото. Изглежда нарочно е бил подпален в знак на протест. Напрежението, както виждате по границите, расте. Ще ви кажем още подробности. И също в Америка, Сан-Франциско обсъди дали да остане така наречения град-убежище за емигранти без статут. Дебатът се задълбочи след убийството на млада жена и за подозрение стрелец, който е емигрант без статут. Политиката на тези градове, така наречените градове-убежища, дава до известна степен комфорт на хората без статут, но предизвиква недоволство от други, които я виждат като шанс за нелегалните престъпници да се измъкнат от закона. Ще ви кажем защо местните власти се срещнаха, обсъдиха въпроса, но не взеха никакво решение. Това са само част от темите, по които работим за вас, за емисията в 11.30 чикагско време. 19.30 при вас, Дени и Митко. Благодарим ти, с нетърпение ще очакваме новините по-късно. И хубав ден от нас!